Аз ти казвам, че това много фаща. Ох, виж това тръска, виж го. Майко. Охо! Горе и тук на 10-тия метър. Майко мила, това да не е по-амудо е. От джик е 90 грама. Гранде бабанде. Тия риби, големи бе. А, така. Ама на дъното ли те удари? А? Аз ти казвам, че това много фаща. Капитане! Да, долу е, на 20-тия метър. На 20-тия метър. Пак е за гърба. А, не е за гърба. И аз взех. Бах и баницата беше пак от големите специални. Извънземно изплю. Че нещо ново е наведен. Я да видим като нямаш повадиш. Пак ли се фащате? Браво, Любо. Да се пишиш. Рикни малко на притесня. И сега Любчо как ще тропа по лодка. Чекал. Бах ти чекал, виж. О, вадиш. Дай, че е леко закачен. Това сръбско. Той е за корема. Ай, замек! И аз фанах една и то каква. Или... Не бе, за корема е. За корема или за гърба е? За корема или за гърба или за устата. Или за устата. Просто тия големите искат агресия. Само
Да, повече газ живе. Охо, мократа фанелка. Аз ще кажа. Чакай, ма. Да ми трябва с телефон. Това е мега животното, чакаш на лодка. С телефона мога да Ти снимам. прасето. То чик е 90 грама. Рамде, бабамде. Аз съм за попчета с паче първо. Охо! Горе и тук на 10-тия метър. Майко мила, това да не е по-амудо е. Това е друго е. Ема тебе ли фанах бе? Да, много дърпаш. Риба, ама през кръста. През кръста начин. Ей тук горе. Риба. Пак и на 20 На 20-я. И нямат откачане на тия кутки, като се изперат. По-малък. Къде е ония с гуменетката? Премести ли? Хвати си още и той ама не е взел скоро, нали? Риба! Риба в паузата. На 20-я метър ме удари. Да, на 20-я метър пуснах да потела пак. Скорпит. Огромен. Риба. На 20-я метър. Смених и проводката и... Чернокоп ли е? Кандидат Лефер ли е? Е, така да искам. Като ви видя да въртите само. Охо! Его е! Малки леферчета. Язо е! О, тримата сме в играта. Но аз на 30 метър го изпрах това. Това пак е такъв голям. Това пак е такъв голям. Врите. Врите, врите.